няма да мога да финиширам. Може би да ми има, май. Поправите се на пътека. Айде, снимайте препарация. Вече е готова. Ако не пуска светкавица излезе. Ще го завърти повече малко. Чакай, не знам пред камера. Той така ще касне настрана. Чудесно кацане. Добро кацане направи. И ние така спряхме. И аз. Почти като нашето кацане. Неговото беше по учебник. Как беше? Ми адреналин спирала, веднага ме качи и почна да ми се повдига. Спря го, почнах да дишам по-дълбоко. Между другото имам предложение. На това да бъде кичим една табела, тук беше гената. Не тук кацна, Генчо. Тук е на това. Се закачи крилото. Виж ли колко не е клон? Нормално. Как е, Васко? 6, нали? Ами аз смятам, че сега се чувствам доста по-добре, отколкото беше горе. Горе? При самия старт имаш Да, предвид? имаше някаква доза страх. Да. И като ме завъртя така, той ме върта Видях, малко спирала. видях, те тук снимах. Веднага да, адреналина се наля от долу догоре и леко почна да ми се гади. Аз не знам той дали усети, после му казах, че почна да дишам тежко, нали, за да не ми се повдига. Раздишваш. Да, но общо взето полетът беше много добър. Валерката много лесно излетяхме, той ще ти каже. И ние. Леко ме настъпа, само като И ние излетяхме малко лесно. дръпна, после си дръпнах това. Ти седна, ти седеше поне. Аз висях, аз не можах да седна. Що? Еми не знам, просто не можах да седна на Аз си седалката. дръпнах седалката, Валерката даже ми вика още да си я дръпни, за да се наместиш. Много добре беше, да ти кажа.